Ето какво се случва с багажа ви, след като го регистрирате на летището. Когато регистрирате куфара си преди полет, вероятно предполагате, че той ще бъде внимателно натоварен на конвейера и отнесен до самолета. Но ако регистрирате чисто нов куфар, има риск след полета да получите само дръжката. По време на товарене или разтоварване куфарът ви може да бъде хвърлян като баскетболна топка. Някои летищни служители дори ритат куфарите на пътниците, вместо внимателно да ги поставят. И тези моменти са заснети на камера. Изненадващо, те никога не биват уволнявани за подобни действия. Ако обаче летите до който и да е японски град, всичко е съвсем различно. В Япония летищните служители се отнасят към куфара ви като към нещо свещено. На мястото за получаване на багаж има човек, който стои с възглавница, за да се увери, че куфарите не се удрят в краищата. Понякога куфарите дори се почистват, преди да бъдат натоварени в самолета, напълно безплатно, дори и да не сте го поискали. Някога имали ли сте проблем с тези неща при полетите? Споделете в коментарите, за да достигне до повече хора и да им помогнем. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.